новините. Особено негативните. Да. След скандалния клип, ако избереш Бойко, получаваш Костов, от БСП отрекоха да имат нещо общо с него. Не, нямаме. Вижте обаче как Румен Овчаров се изпусна. Гледаме Булевард България по РЕ-ТВ. Кампанията Бой Костов ще спрете ли, защото наистина има мнение, че и това отблъсна част от избирателите. Коя кампания? Бой Костов? Бой Костов, това общото име стана популярно. Хората трябва да изберат. Избират ли Бойко Борисов и Костов или ще търсят някаква друга алтернатива? Ние просто им напомняме за опасностите, които грозят България. Как вие, господин Овчаров? Ма нали не бяхте вие? Ние просто им напомняме за опасностите, които грозят България. Как се казва, казана дума, хвърлен камък. Скъпи приятели, често се случва политиците да се изпуснат. Имаш предвид да се изпуснат някоя нежелана дума, надявам се. Разбира се, че това е предвид, господин Василев. Ти какво си помисли? Какво? Айде Да се сега, издрусят. Ето какво изпусна, скъпи приятели, Бойко Борисов на пресконференциите след изборите за евродепутати. Студио Евроизборно, БНТ 1. Евроизбори. Да, аз какво казах? Евроизборно. Глупости. Имаш проблем, уши нос гърло. След като цяла вечер отговаря на журналистически въпроси, Бойко Борисов даде думата на Цветан Цветанов. Ето как. Дори да се наложи икономическа криза и политическа. Да, отговаряйте на това. Какво не дочух добре? Да, отговаряйте на това. Не, Зуек. Не може да е това, което си мисля. Не. Понеже гледаме и не вярваме на ушите си, предлагаме 3 възможни отговора. Отговор А. Да, отговаряйте на това. Отговор Б. Да, отговаряйте на това. И отговор В. Да, отговаряйте на това. Според мен верният отговор е Б. Да, отговаряйте на това. Да, отговаряйте на това. Да, отговаряйте на това. Вашите отговори може да давате на нашия сайт gospodari.com. Но дори да е казал това, което си мисли ние, Бойко Борисов просто не е искал да остане по-назад от Сергей Станишев. Нека си припомним какво прошепна той преди време в парламентарен контрол по БНТ 1. Точно когато опозицията си мислеше, че го е притиснала до стената, министър-председателят ги погледна право в очите и прошепна. Можем само да гадаем точните думи на премиера, но те поразително приличат на шеви. Възможно е, разбира се, думите му да са били "правя всичко за страната", или "кабинетът е стабилен", или "поздрави майка си от мен". Просто на нас се сториха така едни други думички, разбираш. Ай, почвай ти, Рачко, днес сутринта ми се наложи да си завърша колелото пред парламента. Не те ли изгониха? Не, дойде един много вижлив полицай, почти като вижливия лост. Да. И вика: "Господине, моля ви се, от тук минават депутатите." И те изгони. Не ме изгони. Просто ми каза: "Заключи го с 3 вириги, че не мога да го гледам непрекъснато." Много крадат. Скъпи приятели, защо хората имат такова мнение за политиците? Просто ето седя и се чудя и не мога да си обясня. Защо? И за мен е пълна мистерия. Да, те са честни, некорумпирани. Без никаква връзка си пускаме календар по Нова телевизия. Министър Даниел Вълчев ще ни обясни как не трябва да се обличат министрите. Сега вие може да познаете кога ще бъда странно облечен, без да има някъде кодекс на обличането на министрите. Сега е ясно, че ако дода с жълт цилиндър, нали, от който излиза тук, стърчат ушите на черен заек, нали, някакси това не е... И не е необходимо да се каже, че министрите нямат право да ходят с жълти цилиндър. Разбира се, че не е необходимо да сте с жълт цилиндър, просто не можахме да се сдържим. Сега е ясно, че ако дода с жълт цилиндър, нали, от който излиза тук, стърчат ушите на черен заек, нали, някакси това не е... И не е необходимо да се каже, че министрите нямат право да ходят с жълти цилиндри. Жълтите цилиндри са си за министрите от НДСВ. В БСП си има червени. BTV новините. Дали според критериите на Даниел Вълчев това влиза в нормите за облекло? Абе, не знам, но определено му отива. Отваря го някакси. Румен Петков отдавна е известен със своя точен и безкомпромисен стил на обличане.
Нека си припомним от канал 1. Бяло бельо да, бели чорапи не. Стига де. Никога и по никакъв повод. А какво излезе? Бяло бельо да, бели чорапи не. Стига де. Никога и по никакъв повод. Докато гледахме осанката, която придоби Румен Петков с този аристократичен цилиндър, си помислихме, че е невъзможно да няма синя кръв. И разбира се, открихме негов прароднина. Ето снимка на английски аристократ от 30-те години. Вижте това изражение по цилиндъра. И ако можете, открийте разликите. На това Рачков се вика като на 2 капки боза. Винаги съм знал, че в Румен Петков има нещо аристократично. Най-после се появи и доказателството, господин Василев. Абсолютно сте прав. Дойдоха жегите, скъпи приятели, и пътищата се напълниха с кабриолети. Да, господин Василев. Аз вчера видях така един шофьор на кабриолет, който псуваше поято гълъби. И се бършеше с салфетка. Ама така голяма салфетка така. То беше голям. Не, аз говоря... Ние отгоре рамбур и то отдолу рамбур. Аз говоря за друг вид кабриолети. Какъв друг вид? Без пот ли? Гледаме по света у нас на БНТ 1. Ето един шофьор на кабриолет, хванат от катаджиите в нарушение. Чисто просто един път минах, ма спряха. Това ти е за първи път? Да. Втори път си минеш ли? Няма да мина вече. Как ще мине, като му репатрираха кабриото? Жалко! Като Османов проклинаше късмета да спрат точно него и търсеше превод на думата репатриране, в акцията се включи шефът на общинска охрана Тодор Торлаков. Той поясни защо превърнатата в паяк букопчиста кола вдига каруцата. Каруцата беше взета, защото другаря Ром не е спазил заповедта на кмета. Другарят Ром тък му си я беше купил. Нов нос, единствен собственик, 4x4. 16. Каруцата беше взета, защото другаря Ром не е спазил заповедта на кмета. Ето и един истински европеец, който спази заповедта на кмета. Той се казва Сама Ласло и пътува от Белгия с вярното си магаре Джина. Календарна нова. Но са недоволни от българските полицаи. Били много лоши и не им дали да разгледат Велико Търново. Велико Търново не знам. Само полиция от Велико Търново инконтра. И само не може тук с магара, не може песто, не може полиция. То магарата да не смееш и да я паркираш извън града. Ще вземе ти я дигне паяка. Велико Търново не знам. Само полиция от Велико Търново инконтра. И само не може тук с магара. Важното е, че въпреки всичко, европейският пътешественик е видял най-хубавото от страната ни. Много хубаво. 2 дни почивка, хубаво бар, хубави приятели. Много хубаво говори български. Хубаво жена, хубаво път за магара. Ама пак се опитвам. Да, виж, белгиец пък как говори. Ама да, айде да представяме най-хубавото магара, Жана и Алекс.